Здравейте! По инициатива и идея на Асоциация на козметиците в България и по-скоро на управителния съвет инициираме една среща, за да може да ни бъде обяснено и разяснено как да реагираме при евентуални проверки, случващи се в нашите центрове и салони. Като темата е законът и салонът и как да можем да преминем адекватно през случващите се проверки от административни органи. Знам, че сега могат да ни гледат и проверяващите органи, но темата е много важна и ако някой има забележки към нас, моля да се свърже с нас. Аз съм Диана Петрова, председател на Асоциация на козметиците в България. Благодаря много за поканата от страна на Асоциация на козметиците в България. От съвсем скоро имаме една много добра колаборация, която се надявам, че както и днес ще бъде много полезна за всички козметици в страната. И много да благодаря. Предполагам, съдържанието, което днес ще произведе, ще бъде полезно. Бих искала да представя Станислав Малчев, който е юрист и е специализирал в административното и медицинско право. И е много наясно с правния режим на медицински и козметични дейности. Бих искала едно последно изречение, ще го прочета, защото много добре звучи и да не го объркам. Той вярва, че колективната защита и информираност чрез организации като нашата, АКБ, е ключът към по-сигурна и уважавана професия. Сега ще спомена всички инстанции, към които сме задължени да спазваме всички правила и норми в държавата и, разбира се, които би трябвало да ни проверяват. Ще ги прочета, за да не пропусна някоя. Това е Регионална здравна инспекция, Национална агенция по приходите НАП, Българска агенция по безопасност на храните, Инспекция по труда. Там всички трябва да имаме договори с служба трудова медицина и пожарна безопасност и защита на населението и, разбира се, от общината. Ще започнем с регионалната здравна инспекция, защото обикновено се случва най-често те да ни проверяват и нашата козметична дейност е по-скоро много свързана с спазване на такива правила, които са свързани още в началото с регистрацията на салоните и след това за спазване на изискванията. Това е РЗИ във всеки град, регионална здравна инспекция. И аз имам следния въпрос. Искам да знам кога ми идват на проверка? По сигнал или когато регулярно, в смисъл във всеки момент мога да очаквам да дойдат да ме проверят? Да. Като цяло проверките се извършват, тъй като РЗИ е отговорният административен орган за провеждането на държавния здравен контрол. Тоест, имаме няколко вида проверки, които се осъществяват, такива, които са планови и се определят за следващата година, месеци. Има проверки, които могат да бъдат тематични. Наскоро имаше такива проверки, които се осъществяваха в страната. Има някаква тематика, някакъв проблем, примерно нашумял публичен, поради което със заповед на министъра, съответно на главния държавен инспектор, на РЗИ-тата се възлага да извършат проверка за конкретно нещо или в някакъв териториален принцип или на друг. Този систематичен контрол, който се осъществява, може да бъде внезапен и изненадващ. Не е нужно административният орган да ни предупреди предварително, че ще направи такава проверка. Има естествено и друг вид проверки, които са такива при отварянето на определени обекти. Включително, знаете, при нас, за да може да си отворим един козметичен салон, например, все пак ние трябва да сме отговорили на определени изисквания. Освен регистрационния режим в РЗИ, е абсолютно нормално да очакваме проверка при самото отваряне. Може ли да бъде това по сигнал на недоволен клиент? И обикновено с какво може да е свързано това недоволство, че да се обърне към РЗИ точно? Защото знам, примерно към НАП или към данъчни може да има непусната бележка, некоректност в финансовите отношения, но към РЗИ какво бихме сбъркали, за да може да има недоволен клиент? Да, абсолютно разбирам.
Точно така е. Наистина това е последният вид проверки по сигнал на клиент. Естествено, един клиент може да забележи много неща, когато влезе в салон. Най-малкото от лоша поддържана хигиена, лошо здраве на самият козметик или друг служител в салона, може да изпита притеснения. Примерно, ако самото заболяване или вижда нещо така неприятно като състояние по кожата на ръцете, на лицето на самия служител. От друга страна, може да забележи и други нередности от рода на използване на козметични препарати, които не са регистрирани или са опасни или не са предназначени за тази дейност. Същото може да касае и апаратурата, както и самото предлагане на процедури, които не би трябвало да бъдат козметични или пък се представят по начин, по който не отговаря на това, което му е разяснено, че тази процедура нейните ефекти, приложения и така нататък. Със сигурност може да има и други причини, но това би трябвало да бъдат и най-честите. Да кажем, че днес случайно и ненадейно по график, може би, и моят салон е влязъл в списъка за проверяване и те идват обикновено на рецепция. Представят ли се? Да, трябва да се представят и да се легитимират. Разбира се, едно от първите действия, които ще направят е да поискат ценоразписа на дадения салон, за да погледнат какви процедури се изпълняват, кой ги изпълнява. След това е много информация, на която за тях е полезна за проверяващите, за да могат да отправят в последващо въпроси и да поискат да видят определени продукти, да говорят с определения терапевт или направо с управителя. Тук има действия, които е добре наистина предварително да са уточнени вътре в екипа. Това, което препоръчваме е задължително да се поиска легитимирането на даденият инспектор, да се попита каква е причината за инспекцията, на какво основание се прави тази инспекция, за да сме наясно предварително с нейният обхват и цел. Това ще ни даде яснота какво прави той тук и какво трябва да бъде нашето поведение. След това, ако проверката е в момент, в който извършваме дейност, т.е. имаме клиент при нас, съвсем спокойно можем да помолим инспектора просто да изчака или да започнем алтернативно от някаква документална проверка, докато изчакваме приключването на работата с клиента. Много важно е, когато инспектора дойде, това да бъде в рамките на обявеното работно време на салона. Не може да бъде в почивни дни, в празнични дни и други подобни. Когато проверката продължи, тъй като вече нямаме клиент, съответно инспекторът има различни правомощия, които може да упражнява. Може да разкажем за тях малко по-нататък в разговор. Добре ли би било, защото примерно все пак има някаква емоция, когато ни дойдат на проверка, се вълнуваме. Може мен да ме няма, може да има само някой от момичетата на рецепция. Добре ли би било, когато се легитимират, въпреки това да се посъберем и да си го запишеме на едно листче с кой сме имали работа, как се казва въпросният служител? Да. Задължително е всъщност при приключване на проверката да бъде издаден протокол, в който е предварителни съвети наистина управителите на салоните да имат разговор, дори ако ще е да обучителен с своя екип. В този протокол трябва да има данните на проверяващите, какво са констатирали, какво има като предписание или други бележки и също така, ако могат да изчакат, т.е. да позвънят на управителя, да съобщат, че в момента се осъществява проверка, да го поканят да дойдат, да не отговарят на въпроси, да не предоставят излишна информация, без управителя да бъде в самия салон. Хубаво е също така управителите да инструктират като част от това обучение екипа си какви са правомощията на един инспектор от регионалната здравна инспекция и как всъщност те е добре да комуникират с него, докъде да му дадат достъп, до какво да не му предоставят достъп и така нататък, за да може да има едно поведение в отсъствието на управителя, което да не е нито в нарушение на закона, но нито в ущърб на интересите на бизнеса. Моя опит до сега сочи, че проверяващите, с които съм се срещала в много години работа и практика, не се държат нагло, не са наши врагове, по-скоро във всичките ми случаи до сега са се държали много приятелски и даже изводите ми от проверките, които са се случвали, бих казала, че даже са ми били много полезни.
слава Богу, нали, винаги се е случвало, когато аз съм на линия и можем да се видиме нормално. Така че моят съвет към всички колеги пък е да се държим адекватно, да нямаме съпротива, да ги посрещнем сърдечно, защото и тези хора, както нас или както аз имам служители, те са служители държавни, но няма значение. В смисъл, че това са нормални хора като нас, да нямаме враждебно отношение и някакви съпротиви. Нали? Сега те на всяка цена искат да намерят нещо, което съм сбъркала и наистина ще го търсят и аз имам някаква вина за това. Даже беше много полезно и към служителите ми, защото дори да напишат някакво предписание, винаги може да имаме някакъв пропуск. В повечето случаи се пишат предписания и след това се стига до някакъв сериозен акт. Когато се държим неадекватно и предизвикателно, тогава може наистина да се стигне до някакъв акт. Абсолютно съм съгласен. Според мен също и така и съветвам. Комуникацията трябва да преминава в един дружелюбен тон. Не трябва да приемаме, че инспекторите идват за да ни сторят някакво зло или задължително да ни издадат акт. Напротив, те идват за да си свършат работата, тъй като ние пък трябва да имаме самото съзнание, че в крайна сметка трябва да отговаряме на изискванията, които са в законодателството, именно за да предоставяме една добра услуга в една здравословна и безопасна среда. Съответно, когато си комуникираме с инспекторите, желателно е и да сътрудничим до толкова, доколкото естествено не нарушаваме и собствения си интерес. Важно да не забравяме, че каквото и да излезе от проверката, включително и то да бъде нещо, което е в наш ущърб, защото сме в нарушение или защото инспектора смята, че ние не сме в такова, но ние считаме, че не сме, в крайна сметка тази проверка приключва с протокол. И наистина с предписание, в последствие може да се образува и заповед или наказателно постановление и така нататък. В всеки от тези случаи ние имаме правото да обжалваме, ние имаме правото да се защитим. Не е мястото на защитата момента, в който инспекторът е при нас, за да разиграваме скандали, нагорещени разговори и други подобни. Напротив, тогава сътрудничим, следваме правилата, стига да естествено да са неясни, това е освен наше право, но наше задължение. И в последствие се защитаваме, защото в момента, в който се случва проверката, инспектора ще констатира неща, които в последствие могат да отпаднат, могат да се променят и така нататък. Да разбирам ли, че ако има някакво нарушение установено и се създаде такъв протокол или акт, не знам как протокол. Да с протокол. Добре е да го прочетем внимателно и в повечето случаи винаги отдолу да напишем не съм съгласен или имам забележки или не знам какъв е текста, който може да... Давам за пример няколко ситуации. Например, в проверките, които се осъществяваха в момента, имаше случаи, в които инспекторите прекъсваха самият работен процес, както и преди малко казах, той трябва да изчака първо да бъде в работно време, ние да приключим работата с клиента, не могат да нарушава този процес просто така. Ако това се случи, задължително в края на проверката, когато се пише самият протокол, ние трябва да изискаме да упражним своето право от инспектора и да запишем саморъчно в протокола, че имаме възражение, тъй като е било нарушено спокойствието на работния процес и така нататък. Друга подобна хипотеза би била, например, да влиза инспектора в помещения, които не са работни. Това също е нещо, което би било такова нарушение на извършването на самата проверка. От друга страна, например, отварянето на хладилници. Да, някои козметични препарати се държат в хладилници, но ако този хладилник всъщност се използва само единствено за обяда и закуската на хората от екипа, това очевидно не е хладилник, който се използва за работни цели, за да бъдете първо проверяван от инспектор. Ние имаме правото да откажем. Ако обаче той настоява, тогава ние отваряме хладилника, преглежда се съдържанието, щом така е преценил, но имаме от своя страна пак право в протокола да запишем, че това е направено в разрез с правилата. Това може да се използва и за всички останали случаи, в които ние смятаме, че има някакво нарушение. Дори то да не е основателно и ние да не сме прави, по-добре е да го запишем и в последствие фактите да бъдат изчистени и да видим каква наистина е ситуация. Ако съм под емоция в този момент, все пак, и да кажем, че съм оплашена или много притеснена и не ми идват обосновките, мога ли да напиша само, че само имам възражение?
Не е ясно за какво имаме възражение, това по принцип не върши работа. То е просто като една бланкетно изречение, което не ни говори нищо. Трябва да се обоснова с какво ми е свързано. Да, защото самото имам възражения, по-скоро ни дава идеята, че ние не сме съгласни с това, което се случва по време на проверката. Само че момента да изразим възражението си не е, ако е просто цялостно, не е в протокола и по време на самата проверка, а е в последствие, когато след издаването на протокола, директора на РЗИ ще издаде заповед, в която ще каже, ако, например, има предписания, да, тези предписания се налагат, издайте акт, или ако има нещо като спиране на дейността или някаква друга мярка, която трябва да се вземе отново. И всъщност тези последващи актове са тези, които обжалваме. И когато ги обжалваме, тогава вече можем да възразяваме и общо, и конкретно, и на база формално неизпълнение на административните правила за съставянето на актове и така нататък. Нали? А не само по същество, че не сме съгласни с добро отношение или че инспектор е проверил нещо, което не му е в компетентностите или че не сме съгласни с изводите му от проверката и така нататък. Сега се сещам, че има проверка и на здравните книжки, които трябва да са редовни и трябва всеки от изпълняващ терапевт да ги носи в себе си или да бъдат на разположение. Здравните книжки трябва да се намират в обекта, в който даденото лице работи. Когато имаме няколко обекта, съответно, здравната книжка ще се държи там, където е основното място на труд. Трябва книжката да бъде заверявана редовно. Това искам да подчертая, че освен задължение на управителя, всъщност е задължение на всеки буквално служител, на черта работник, както се води в трудовото законодателство, а не е едностранно задължение. Все пак мисълта и грижата за собственото здраве е най-напред грижа на самия човек, преди и на самия колектив. Естествено, тук е важно да подчертаем, че има едно особено правило в сферата на козметичните салони, изобщо на професията козметик. И това е работодателят има правото да връща и да спира от работния процес служителя, ако той има видими заболявания, например екземи, чемик на окото и така нататък, които не е нужно да бъдат заразни заболявания. Това е отлика в сравнение с други професии, където са необходими здравни книжки, по простата причина, че тук работим с тялото на хората, лице, тяло, с нашите ръце и така нататък. И този контакт е така по-особен от здравна гледна точка. И това е нещо, което допълнително, да го наречем, натоварване при съобразяването на здравословното състояние на екипа. Аз съм имала случай, когато някоя книжка не сме обърнали внимание и е си изтекал срок. Спомням си, че акта, който се създава, се прави поименно на самия служител, не към фирмата, която е регистриран обект. Именно защото това е задължение и на самия служител. И реално самият инспектор може да се насочи директно към самия служител, тъй като той не си е спазил задължението. Ако случайно не си носи този ден на здравната книжка, се пише предписание, не се създава акт. Да. Простата причина е, че такова забравяне не означава, че всъщност не са спазени правилата за заверена книжка, за направени изследвания и така нататък. Това е въпрос на допълнително предоставяне и съответно отправяне на предписание, така казано нещо като забележка. Всъщност да се носи и да се спазва формално правилото такова, каквото е. Последните случаи, които бяха нашумяли с ботокса, имаше разкази на колеги от провинцията, че освен от РЗИ са били заедно с полиция, икономическа полиция или нещо такова и са били малко по-настроени агресивно, да кажем. И даваха по телевизията, може би бяха проверки по-скоро в клиники, как влизат, отварят шкафове, роват по шкафове, отварят хладилници. Редно ли е това да го правят? Не е ли нужно да имат съдебна заповед? Това е едно вкъщи да ми влязат и да почнат да ми тършуват. Да, ситуацията е доста сходна. Все пак, за да дойде икономическа полиция и просто да извършва действия, означава, че всъщност е необходимо първо да имат някаква заповед за обиск, най-малкото. Простата причина, че те извършват действия, които много бързо могат да се обърнат срещу нас и това е абсолютно нарушение на процесуалните правила при този вид, да го наречем, проверки.
Причината да бъдат с икономическа полиция, както и с инспектори от Изпълнителна агенция медицински надзор, това е, че ботулиновият токсин е лекарствен продукт и съответно не би трябвало да бъде намиран в помещения, които нямат статут на лечебни заведения, тъй като самото изискване за извършването на манипулации с ботулинов токсин е съответно извършването на медицинска дейност. И тук вече вървим по логиката, кой може да го извършва, къде може да го извършва и така нататък. Изпълнителна агенция медицински надзор, наистина в нейната компетентност е да наблюдава и съответно да санкционира там, където не се извършва съгласно стандартите и приетите правила на тези медицински дейности, които са свързани с ботулиновия токсин в случая, но тя не е заключена в изпълнението на компетентност единствено в лечебните заведения, тъй като тя заедно с РЗИ, когато инспекторите извършват проверките заедно, имат право да ходят и в обекти, в които може да не се извършва, например козметичните салони, но ако се извършва, то тя всъщност подлежи най-напред на административно санкциониране, а в определени случаи може да бъде дори и престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Затова ходят и заедно. Затова всъщност са там и с икономическа полиция. А другата причина за икономическа полиция всъщност е и самият произход на препарата. Защото има регистрирани и нерегистрирани ботулинови токсини или защо лекарствени препарати. Има и такива, които се внасят чрез куфърна търговия, така известната, или чрез манипулиране на документите на границата, когато биват внесени като някакъв друг продукт или скрити в някаква пратка. И там всъщност контролът не е абсолютно добре осъществен от агенция Митници, но тя няма как да провери всяка една пратка, разбира се, която влиза в страната. Там е друг начин, по който се случват нещата, но всички тези неща, които изреждам, ако ги разглеждаме като престъпление, то те са в обхвата именно на икономическа полиция. Разбирам. Документите, които трябва да им покажем, това е този жълтия лист, който е за при отварянето на салона. Да. Разрешението от РЗИ. Още нещо могат ли да искат от нас, което трябва да разполагаме с нещо като документ? Да, здравните книжки също така могат да поискат съвсем законосъобразно информация за самите продукти, които се използват в рамките на козметичния салон. Информация под формата на какво? Тя най-напред трябва да се разполага върху самите опаковки на продуктите. Даже ето тук се сещам да кажа друга полезна информация, че всъщност в протокола, както си казахме преди малко в бележките от наша страна, т.е. възраженията, имаме право, например, да отбележим такава, когато имаме продукт, който не е разопакован, но инспекторът от РЗИ много държи да го разопаковаме, за да го разгледа и да го види, тъй като това е загуба за нас в крайна сметка. Ние не сме го отворим, не го използваме реално, защото не е разопакован, нали така? Връщам се на документите, върху самите опаковки на козметичните продукти и на други продукти като цяло имат това, което могат да гледате: срокове на годност, съдържанието, има ли забранени съставки, какъв е произхода на стоката, има ли инструкции как се използва, например за тропикално приложение или за някакво друго приложение. Друг документ. Да, друг документ, съответно и за самата апаратура, която използваме. Тя трябва да отговаря на изискванията на регламентите и на нашия закон за медицинските изделия, ако е апарат, който е комбиниран с козметични накрайници, параметри и така нататък, може да е просто апарат, който е само единствено с козметични цели. То трябва да имат сертификат, съответно те могат да ни поискат такъв сертификат, могат да ни поискат информация какво е приложението, какви са протоколите, каква е терапията, за да се убедят, че всъщност той се използва само единствено за козметични цели. Трябва да имаме папка, в която, когато купуваме апаратура, да имаме сертификат. Трябва специално при нас, при козметични салони, да пише, че апаратът е внесен с козметична цел, защото ние нямаме право да работиме с медицинска апаратура, лазери и така нататък. И в същото време трябва да имаме, може би, да пазим инструкциите за работа и абсолютно протоколите с параметрите, които се използват, т.е. те могат да ги поискат да се запознаят. Абсолютно. Също така и сертификатите, например, от които сме получили след проведените обучения от страна на вносителя или на продавача на тази апаратура, ако имаме такива. Тоест не сме длъжни да ги държим на стената,
можем да ги държим в една папка, Абсолютно. защото много колеги имат и много сертификати и това нещо, нали, се превръща в една цяла страна. Тоест може да бъде в една папка и просто да ги предоставяме. За удобство препоръчвам наистина просто една папка, в която всичко да бъде подредено, да е готово за проверка. Така и на вас, вие спокойно, че е обезпечен процеса, няма загубени документи, не се започва едно търсене, ровене, увещаване на инспектора. Да, аз го имам, а той е тук, ама сега не го откривам, ще ви го покажа после. А също така, друг документ са и самите свидетелства за придобитата квалификация козметик, тъй като не може просто всяко лице да извършва тази професия на територията на салона, трябва да има необходимата квалификация. Това е нормално да бъде изисквано при необходимост от страна на инспекторите, по простата причина, че те трябва да се уверят, че този човек има необходимите познания, които използва в професията си, за да не навреди на здравето и на живота на клиентите. Имаме практика, доколкото знам, когато започваме да работим с един професионален продукт и отворим буркана или шишето, в зависимост от датата на отваряне, ние трябва да погледнем колко е срока след отваряне на капачката и ако те са 6 месеца или 12 месеца, просто трябва да нанесеме с етикетче крайния срок на изтичане на отворения продукт. В смисъл това трябва да се следи от нас и винаги все пак да бъде в срок. Регламента за козметичните продукти изисква, т.е. това е по-скоро казано за улеснение, върху самият етикет, когато срокът на годност е до 30 месеца, има като фигурка една кутийка с отворено капаче, на което имаме срок. Това е срока на трайност след отварянето на продукта. Но да не забравяме все пак, че има партиден номер и максимален срок на годност на самия продукт, който също е нанесен върху опаковката на продукта. Когато е над 30 месеца, има друг символ, който оказва вече в месеци и години отново трайността, но той показва всъщност, че просто продуктът е дългосрочно траен след отваряне. Сега 30 месеца в крайна сметка са 2 години и половина. Да. Доколкото знам, нормативната наредба за това какви материали, говориме за тампони, ние от години ползваме еднократни чаршафи, еднократни шапки, въобще всякакви такива материали, а пък в нормативната уредба пише един брой чаршафи, хавлияни кърпи, отделно помещение за варене на кола маска, което от години не се използва. В смисъл, признават ли го това, когато дойдат на проверка или въпреки всичко може да се случи да ми търсят къде вара кола маската? Интересен въпрос, тъй като и ние, и всички изобщо, и включително инспекторите, както си казахме по-рано, те не са наши врагове, идват добронамерено в крайна сметка, те са там да си свършат работата, да проведат контрол. Сега, част от този контрол наистина се случва по тази наредба за хигиените условия и изисквания към салоните от 1987 година, което наистина е нерелевантно на днешната действителност. И от тази гледна точка инспекторите в 99% от случаите проявяват разбиране и няма да борят кърпи, да търсят помещения за кола маски и така нататък. Еднократните продукти, като чаршафчета, ръкавици, бонета и всичко друго, което се използва в практиката, е достатъчно, за да отговорим на тези изисквания, тъй като каква е идеята? В крайна сметка идеята е, че ние трябва да отговорим на едни хигиенни изисквания, които са с цел да опазваме здравето. Всъщност еднократните продукти се вписват идеално в тази логика, тъй като използваме, хвърляме. Следващия клиент използваме, хвърляме. Това дори е улеснение от гледна точка на изпълнението, въпреки че на наредбата, въпреки че тези норми са много остарели. Много остаряла. И дали ще се промени тази наредба или трябва първо да се напише държавния образователен стандарт да влезе в сила, след това всичко друго да мине към Министерството на здравеопазването и чак тогава да се промени наредбата? В един идеален случай има колаборация между Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието и науката, тъй като част от нормативните актове, по които професията козметик работи, всъщност са в ПРИМО, а друга част, които са по-скоро към самите салони като места и изискванията към тях, са в Министерството на здравеопазването. Надявам се, че в момента в Министерството се работи по усъвременяването на тази наредба или изобщо издаването на нова такава. Предстои да разберем.
Естествено, ако това се случи, ще промени и ще усъвремени базата, изискванията, включително размера на помещенията, изискванията за консумативите, за методите, начините за хигиенизиране, за извършване на самите дейности. Но тази наредба би трябвало да бъде наистина съобразена с държавните образователни стандарти и с това, което се учи и преподава съответно в самата квалификация за козметик, защото козметика, когато се научи да прави 20, 30, 40 терапии с машини, без машини, с много нови иновативни козметични продукти и така нататък, това пък трябва да бъде пренесено и в самите изисквания, които са здравни, хигиени и съответно да се случи. Дали ще стане такава колаборация между институциите, дали актовете няма да изостават един от друг или ще бъдат съобразени, това всъщност е работа на властимащите. Колеги, така в разговора се раждат много въпроси и ние можем да продължим, може би, още няколко дни даже да си говорим. Ако имате някакви въпроси, моля, свързвайте с нас и ни ги задавайте конкретно. Сега имам няколко въпроса. Ще се опитам да бъдат юридически, а не счетоводни, финансови, когато Национална агенция за приходите ни дойде на проверка НАПО. Отново, какви са ни правата? Знам, че сигурно трябва да се държиме съпричастно, че това може да не е явно, т.е. те могат да ни проверяват и не да дойдат и да се представят директно, могат да бъде някаква скрита проверка, т.е. да дойдат да си купат един ваучер за подарък и да изчакат да видят дали ще се пусне касова бележка, което, нали, е най-малкото нарушение, което бихме могли да направим. Освен, че трябва да имаме касов апарат, че той трябва да е свързан с НАП. Ние имаме посттерминал, не е задължително, предполагам, да имаме посттерминал. Не е задължително. Как трябва да се държим при една проверка от Националната агенция за приходи? Добре, подходът трябва да бъде същият. Първо трябва да сме добронамерени. Сега тук проблемът е наистина момента на изненада, защото точно така започват и проверките най-често от НАП, идват на рецепцията и следят дали ще бъде издаден касов бон от касовият апарат. След това ще се легитимират, ще стане ясно, че в момента ще се извърши проверка. Естествено, тъй като сте се хванали за касовата бележка, ще започнем с касовите наличности. Тоест трябва да сме сигурни, че това, което е в касата, е това, което трябва да бъде. Нямаме по-малко, нямаме повече. Тук горещо съветвам между управителя и счетоводителя да има едни разговори, дори с цел обучение, а после да се предадат и към самият екип, как се извежда служебно, как се добавят служебно пари в касата, тъй като ако тези операции не се спазват коректно, всъщност когато и да засечем касата, тя няма да бъде такава, каквато трябва да бъде по отчет. И това ще е едно от нарушенията, които НАП веднага ще установи. В последствие ще погледне дали цените са обявени в лева, дали изобщо са налични. Например, в момента трябва да отбележим и допълнително изискванията, които са по закона за приемане на еврото. Това също е нещо, което така скоро постижно трябва да започне да се обсъжда с счетоводителите, тъй като ще трябва да се обявяват цените и да се превалутират. При проверка от НАП това ще го погледнат, както и ако дойдат от КЗП и други институции. КЗП какво е? Комисия за защита на потребителите. Да, това може да стане по сигнал, между другото, даже най-често така се случват и проверките, особено ако не се проверява цял бранш, това може да се случи по сигнал на клиент. Така че внимавайте с превалутирането и смятането с курса, не го умножаваме по 2, по другия курс 1,9, 5, 5, 8. Сложния курс. Дългия сложен курс. Дългия сложен курс. Естествено могат да поискат фактури, могат много други действия. В крайна сметка, честото нарушение, чисто статистически, е всъщност затварянето на обекта. Затварянето на обект от страна на НАП може да се случи при много големи несъответствия в касовата наличност, издаването на бележки и така нататък, тъй като това е абсолютно нарушение на данъчното законодателство и това е, което ги провокира най-често да се случи, тъй като такива са хипотезите в закона. Моя опит с такива проверяващи, бих казал, че те пък не са толкова симпатични, колкото проверяващите от РЕЗИ. Да. Може би на нас така ни се случва, но те винаги се държат все едно първоначално съм престъпник до доказване на противното. Тоест, поведението им е малко стряскащо, поне за мен е било така, и че винаги си в някакво нарушение, защото може да има неволна грешка.
неволна грешка. Имам предвид, че да, ние знаем всички правила, че трябва непрекъснато да натискаме да извеждаме пари служебно, па после ако се вкарат. Но, примерно, може да има колежка да чака пратка от Спиди или от някъде и казваш, ми дойде пратка за 84 лева и ги дава на колежката на рецепция. И тя с бележка, че това е пратка за... Не, това е пратка, нищо няма да направи, съм сигурна. Това е пратка за еди кой, може да сложи някаква бележчица и да ги пъкне парите в каста, защото къде да ги държи на по-сигурно място. И това всъщност е нарушение. Въпреки, че са надписани тези пари. Да. Явно сме в нарушение. Или, примерно, колежка отива да купи храна за всички и тя вади от касата 50 лева и ги дава. Пък после вече ще ги събереме от всички и после пак ще ги пъкнем в касата. И ако се оцели точно този момент на дупка в... Тоест, тези пари ще бъдат в липса и това е нарушение. Ходи, обяснявай, че ти си ги взел за храна, пък по ще ги върнеш. Ами, в тези случаи по-добре е колежката да събира предварително паричките от колегите. Всичко трябва да е отделно от касата, от фирмената каса, така да се нарече. За да сме спазили правилата, да. А в противен случай просто играе малко хазарт от типа на малък шанс, че ни дойдат ли на проверка точно в този момент, както ти каза. Да, това е нарушение. Реално сме в нарушение. Какво друго могат да поискат? Могат ли да поискат договори на служителите? Освен инспекция по труда, НАП също се интересува, но това в малко по-редки случаи от трудовите договори, ако има граждански договори също така, за да ги види, да ги сравни, да ги провери. В принцип това е обект на интерес от инспекция на труда, за да провери тези лица, които са тук, имат ли трудови възнаграждения, т.е. трудови правоотношения, съответно възнаграждението отговаря на това, което би трябвало да бъде и така. НАП ги интересува дали си плащаме данъците и дали отчитаме коректно приходите. Точно. Това е. Тя ги интересува прихода, съответно събрания данък, най-вече данък добавена стойност, разбира се. Интересува ли ги обаче дали си плащаме социалните осигуровки, здравните? Интересува ги определено. Законът възлага на НАП всъщност да събира осигурителните вноски, за да влязат в съответните фондове и в хазната. Как се извършва самият контрол? Той е документален, те засичат през системите, виждат съответно броя на лицата, виждат сумите, които трябва да бъдат събирани. НАП няма правото да каже дали даден човек е нает само на 4 часа и то е ефективно или не е ефективно, така нататък. Това е по-скоро в компетенциите на инспекцията по труда. Възможно ли е да ми дойдат на проверка, ако примерно 6 месеца или една година през касовия апарат се отчитат горе-долу едни и същи доходи, пък се случи някакъв месец или поредица от месеци, когато много ми спадне оборота. Тогава може би това е сигнал, че се случва нещо в този бизнес. Сигнал е, защото в системите на НАП, те са ни страшно интелигентни системи, в крайна сметка трябва да държим, да можем да проследяваме финансите в държавата. Тези обороти има едни средни стойности, които се виждат по области за съответните, да го наречем, сектори. И ако в нашето населено място, например, има 20 козметични салони, всички, естествено някои имат по-високи приходи, други имат по-ниски, било поради локация, било поради развитие на бизнеса и така нататък, нали? Критерии са различни. Но все пак има някакви средни стойности, които НАП проследява, за да може да упражнява такъв контрол, и когато рязко спаднат или рязко се качат, това е индикатор, че нещо се случва. Това привлича вниманието, прави се проверка и се вижда, че примерно 20 салона, 2 това лято рязко са занижили приходите си. Или повишили, същото въжи, ако много се повишат двойно и тройно. Съответно, при понижаването е по-особено по простата причина, че това означава по-малко събрани данъци. Тук веднага се събужда интереса у инспекторите да могат да разберат какво се случва. Има ли някаква резонна причина, смяна на локацията, закриване на бизнеса, ако работи само едно лице, то има ли болничен? Това се вижда в системите на НАП. Но ако примерно имаме 5 наети лица и те продължават да работят и нямаме на 8 часа и нямаме хора, които са в отпуски, в болнични и това не се подава като информация към НАП, тогава започваме
започва да си задава логични въпроси. Тук не се ли укриват приходи? А това е все пак работата на НАП, да не го позволява това нещо да се случва, защото се ощетява фиска. Така че, кратичко отговорено, да, това се проследява и да, това би било причина за проверка, тъй като системата сигнализира. Тя е риск-базирана система. Добре, ако имам нов служител, който е на рецепция и все пак отговаря за касата, за прибиране на парите, за пускане на касови бележки, той още не се е обучил добре, но въпреки това, нали, в процес на работа започва да се обучава и вместо, да кажем, 80 лева, цъкне на касовият апарат 800 хиляди. Какво го правят този служител? Правим сторно по операторска грешка. Но това трябва да се случи в момента, да се усети самия служител. Ние като управители, например, или отговорни лица в самият салон, не правим достатъчно проверки и контрол на самите служители, включително новите лица, които се обучават и не може просто да ги оставим ето така да си работят с касовия апарат. Нали? Малко трябва някакъв инструктаж, трябва някакво обучение, трябва да се обясни и така нататък. Разбира се, това взима време и коства ресурс, но ако този служител чъкне вместо 80-800 и ние се седим чак след една седмица или в края на месеца, когато си подготвяме документите, за да се срещнем с счетоводителя, за да отчетоводи месеца, това вече е много късно. Да. В рамките на месеца, разбира се, може да се направи сторно, което да не е по операторска грешка, но откъде ще вземем оригинала на бележката, трябва ли да се свържем с клиента и така нататък, става много сложно. Най-малкото всеки ден, нали, при приключване на касата и на дневния Z-отчета, така наречен, нали, може да се следят тези неща и да се проверяват. Това е най-правилният момент и трябва да може да се коригират още тогава. Ще да благодаря за поканата, наистина искам да изразя и лично мое мнение, че Асоциация на козметиците в България е един много важен субект в нашето пространство и в нашата реалност. Простата причина е, че е невероятна възможност да обединим хората от бранша по начин, по който да следват етичния кодекс, да следват правилата, да издигнат престижа на професията, но същевременно това, което могат да споделят и едновременно да вземат от АКБ, е възможността за колаборация, за научаване на нова информация, за колективна защита, за бутане, така казано, на професията нагоре и нагоре в най-различни нейни измерения, образователни, правни, бизнес консултации, бизнес поделяне на опит, много различни възможности, които това единство, освен представителност на самият бранш и на самите професионалисти, може да им помогне лично на тях да се издигнат като такива и да повишат както собственото си ниво, така и това на салоните, които управляват, притежават или в които работят. Поради което наистина горещо призовавам тези, които все още не са част от организацията, да не се замислят и да станат част от нея. Защита, растеж и подкрепа. Абсолютно. Скъпи колеги, професионалисти, последвайте ни в социалните мрежи Асоциация на козметиците в България и станете наши членове. Бъдете с нас, защото имаме нужда от съпричастност, имаме нужда от споделеност. Трябва да бъдем повече, за да бъдем по-силни.